Дали наистина морските и авиационни сили на ООН охраняват Антарктида заради споразумението за защита на последното непокътнато място на Земята? Нека да разберем. Пътувайки прекалено далече на юг, ще се превърна в международно заглавие след около 5 минути. Военният кораб на австралийския флот се насочва към нас. Наистина ли? Това не е добре. Да, кораба обръща към нас. Военноморска полиция. Това е лудост, не може да бъде истина. И това е само прекосявайки 40-я южен паралел. До яхта Bad Boys. Това е военният кораб Хобърт. Навлизате в забранена морска зона и трябва да я напуснете моментално. И хеликоптер ли ще изпратят? Хайде, Травис, потегляй, тръгвай, човече. Изпращат хеликоптер. Това е дрон. Така ли? Това не може да бъде истина. Днес ще направим една демонстрация с този самолет Чесна и Националната въздушна гвардия. Аз ще бъда вътре в тази Чесна и ще се превърна в нарушител. Ще летим в тази забранена за полети зона и ще видим как ще ни противодейства Националната въздушна гвардия. Изминаваме километър след километър докато... Добре, току-що навлязахме в забранена за полети зона. Нашите пилоти не отговарят на контролиращите въздушния трафик, игнорирайки обажданията им, чрез които се опитват да се свържат с нас. Това задейства алармата в базата на военно-въздушната национална гвардия. Бойните пилоти се устремяват към самолетите си. Те са на щрек и са готови да предприемат действия 24 часа в денонощието. Днес те препускат към своите F-16, обличат се, качат се на борда и поемат към пистата. Излитат, за да прехванат нашата Чесна, нарушител, достигайки целта само за минути. Това е гледката от F-16, това там е моята Чесна. Вижте този изтребител точно до крилото ни. Друг F-16 накува отдясно, свързвайки се с нас на авиационна честота. Оградени сте. Ако чувате това съобщение, потвърдете радиобаждането и разклатете крила. Искат да се идентифицираме. Запомнете, това е демонстрация, така че изобщо няма да отговаряме на този диспетчер. Заповядвам ви да обърнете на северозапад. Бойният самолет ни дава едно последно предупреждение. След всичко това, нашите пилоти продължават да не слушат. Ще свалите ли самолета, ако не напусне въздушното пространство? Ако е необходимо, ще приложим правилника на главнокомандващия на Северноамериканското въздушно-космическо командване и да, бихме го направили. Ще свалите самолета? Да, ако това отговаря на правилата за защита на въздушното пространство, бихме го направили.